Здравейте отново. Сега ще ви покажа един много хубав ефект, който сега за момента е много популярен. HDR или High Dynamic Range Images, което означава висок динамичен обхват. Тоест една снимка да се обработи, за да има повече контрасти между цветовете. Най-хубаво става на такива снимки, където има много, както в случая, камъни, планини, асфалт и така нататък. Сега ще ви покажа как може да си направите вашите снимки по този начин. Единственото, което ви трябва е Bridge, което се сваля от Adobe центъра, и по принцип тази програмка тя си е безплатна и можете да обработвате вашите снимки, както и да ги съхранявате в Bridge. По принцип HDR снимките се правят от професионални фотоапарати, но както аз, сигурно и вие нямате такъв професионален фотоапарат, можем да използваме един трик. Аз ще ви покажа как може да използвате Camera Raw. Намира се в Bridge. Ако имате вече тази малка програмка, избирате снимката, която искате да обработите, и ето тук горе ще видите една иконка с формата на кръг. Като задържите мишката там, курсора изписва Open in Camera Raw, да се отвори в Camera Raw. Аз ще покажа тази снимка как може да стане. Иначе кликаме да отворим Camera Raw. Изчаквате няколко секунди и след като се зареди, ще видим как можем да променим някои от настройките. Така, ето това представлява Camera Raw. Така, виждате снимката, а отстрани виждате много видове настройки. За нашия случай ще променим Recovery, ще го сложим 100%, Fill Light също на 100% и виждате колко светло става на снимката. След което Black, черният цвят, малко ще започнем да го увеличаваме. Много зависи вече според самата снимка как ще бъде. След това Brightness, или може да намалявате, или да увеличите. Много зависи как на вас ви допада. Така. Контраст. Контрастът сега ще промени съотношението, ще изпъкнат повече тъмните страни на снимката. След което може да си поиграем малко с яснотата. Даже, вижте, забележете, ако е напълно премахнен, става като някаква карикатурка. Не съвсем, ама замазва всички пукнатини. Така, канала ми харесва. Малко Vibrance и Saturation. И това е. Значи най-важното, което може да запомните, когато започнете да работите и да правите такъв вид снимки, е Recovery и Fill Light да бъдат на 100. Има някои снимки, примерно ако я правите с GSM снимката и ако дадете на 100% Fill Light, може въобще да се изгуби самата снимка, защото зависи каква е яркостта. Но горе-долу трябва да бъде 100. Recover и Fill Light, след което почвате да играете малко с тези настройки, докато се получи ефекта, който вас ви удовлетворява. Ето, ако кликнем на Preview button, какво беше в началото и какво се получи сега, мисля, че ефектът е поразителен. Преди и сега. Преди и сега. Мисля, че е просто великолепно.
Може да правите вашите снимки, да експериментирате, сваляте бридж, а ако вече имате Photoshop и другите програмки, задължително имате някъде из вашия компютър и бридж. Стартирате го, избирате снимката, която искате, кликате на отвори с камера RAW и променяте тези неща. След като сте готови, кликвате Down и вече имате запаметена така вашата картинка. Това от мене. Благодаря ви за вниманието и до скоро. Поставяйте коментари и вашите мнения отдолу под самото видео. Благодаря ви, довиждане.